Здравейте, приятели! Днес ще се потопим в дълбоко релаксираща йога нидра практика, имаща за цел да успокои ума и да възстанови тялото. Йога нидра, известна още като йогийски сън, е водена медитативна техника, която представлява мощен инструмент за справяне с стрес и безпокойство. Само 20 на минути, прекарани в това състояние, могат да се равняват на няколко часа дълбок сън. Когато сте готови, легнете по гръб. Може да се настаните на йога постелка, на легло или на друго място, където ще се чувствате комфортно и няма да бъдете обезпокоявани в следващите 20 минути. Поставете стъпалата малко по-широко от таза, отпуснете ги и оставете пръстите на краката свободно да паднат в страни. Раздалечете ръцете от бедрата и обърнете дланите нагоре към тавана. Опитайте се да прилепите кръста към повърхността под вас, доколкото това е възможно. Може би съвсем леко приведете брадичката към ключицата, така че челото да застане малко по-високо. Затворете очи и се отпуснете. Нека сега да проследим първите няколко вдишвания за практиката. Няма нужда да променяме дъха, дишаме естествено и просто наблюдаваме дихателния процес. Нека да почувстваме тялото си напълно отпуснато. Може би да усетим точките от него, които докосват повърхността под нас. Оставаме напълно неподвижни и се опитваме да не заспим. Просто слушаме инструкциите и мислено ги следваме. В началото на практиката ще създадем нашата санкалпа. Кратко, позитивно утвърждение, формулирано в сегашно време, отразяващо това, което искаме да създадем или подсилим в живота си. Личната санкалпа представлява семенце, което посяваме в дълбокото състояние на релаксация, когато умът е най-възприемчив. Можем сега да помислим какво да бъде нашето намерение или да използваме някое от следните. Аз съм в мир със себе си. Моето тяло е здраво и силно. Живея смело и с лекота. Даваме си няколко секунди, в които да повторим нашето намерение 3 пъти на ум в сегашно време. Сега да насочим вниманието си към дясната ръка. Без да помръдваме, сякаш с мисълта си само отпускаме десния палец, показалец, среден, безимен, котре. Осъзнаваме дясната длан, китка. Пускаме вниманието си към десния лакът, бицепс, дясното рамо.
Усещаме дясната част на гръдния кош, сърдечния център. За миг спираме тук вниманието си. Може би усещаме пулса си. Свързваме се с ритъма си на живота. Осъзнаваме врата. Точките от главата, които докосват повърхността под нас. Осъзнаваме върха на главата. Отпускаме челото. Мислено раздалечаваме веждите. Оставяме клепачите още малко да натежат надолу. Отпускаме двете очи. Носа. Дясната буза. Дясното ухо. Осъзнаваме устните. Лявата буза. Лявото ухо. Отпускаме цялата челюст. Раздалечаваме зъбите. Трепваме езика от непцето, ако е там. Отпускаме врата. Лявото рамо. Лявата част на гръдния кош. Бицепс. Лакът. Пускаме внимание към лявата китка. Длан. Осъзнаваме левия палец. Показалец. Среден. Безименен. Котле. Ползваме вниманието си към областта на корема. Осъзнаваме горната част на корема и слънчевия сплит. Отпускаме плъста около пъпа. Долната част на корема. Прехвърляме вниманието си към кръста. Намираме основата на гръбначния стълб в областта на опашката. Бавничко разхождаме вниманието си нагоре по гръбнака, чак до врата. Мислено раздалечаваме пространството между прешлените и отпускаме целия гръбнак.
Спираме вниманието си в горната част на гръбнака. Пускаме лопатките. Мускулите в средната част на гърба и кръста. Познаваме дясната половина на седалището. Дясната половина на таза. Пускаме дясното бедро отзад. Плъзваме внимание надолу към прасеца. Съзнаваме дясната пета. Стъпало. Пускаме палеца на десния крак. Втори пръст. Трети. Четвърти. Отпускаме малкия пръст на десния крак. Съзнаваме стъпалото отгоре. Десния глезен. Коляно. Дясното бедро отпред. И дясната половина на таза. Издишване мислено. Освобождаваме напрежение от лявата половина на таза. Седалище. Задната част на лявото бедро. Коляно. Прасец. Изпращаме фокус към левия глезен. Петичка. Ходило. Съзнаваме левия палец. Втори пръст. Трети. Четвърти. Пети. Пускаме горната част на стъпалото. Левия глезен. Плъзваме внимание нагоре към коляното. Лявото бедро отпред. Сами го съзнаваме цялото си тяло, напълно отпуснато. Наблюдаваме го, сякаш отстрани. Можем ли сега да осъзнаем цялата дясна половина на тялото, насищайки я мислено с кислород, с живот, с енергия, дори с светлина. Цялата дясна половина на тялото.
Осъзнаваме сега цялата лява половина на тялото и мислено я насищаме с кислород, с живот, с енергия, с светлина. Само лявата половина на тялото. Усещаме как с всяко вдишване се изпълваме със спокойствие, а всяко издишване разтваря напрежението. Можем ли сега да си представим жълто цвете? Листо, носено от вятъра. Гладко, като огледало езеро с кристални води. Можем ли да почувстваме спокойствието, което ни носят тези образи, и да потънем в това усещане? Нека сега да извикаме в съзнанието си нашето намерение от началото на практиката, нашата санкалпа. Да го повторим 3 пъти на ум в сегашно време. Връщаме вниманието си обратно към тялото. Може би ще си припомним дрехите, с които сме облечени. Може да извикаме в осъзнаването си предмети от стаята, в която се намираме. Ще събудим тялото с едно по-дълбоко вдишване. Нека с върховете на палците на ръцете да докоснем върховете на останалите пръсти и да продължим с много финни движения. Може би кръгчета с китките и глезените. Може би протягане с ръцете над главата. Без да бързаме, ще прегърнем колената, ще ги насочим към гърдите. Даваме прегръдка на тялото и мислено тук си изпращаме любов. Което много бавно
Държейки очите затворени, ще се завъртим на дясната си страна. С леко съвити колена ще останем така за 1-2 вдишвания. Спираме се на ръцете и се изтегляме обратно нагоре към седяща поза. Продължавайки деня си по-спокойни, може би и една идея по-щастливи. Дали ви, че останахте до края на тази йога нидра? Желая ви прекрасен ден, абонирайте се за канала и ми пишете в коментарите дали искате да правя още такива видеа. Чао и до нови срещи!